Трансцендентална медитация. Това ли е най-лесната медитация? Гледниточки.com. Ако темата ви е интересна, харесайте, споделете, абонирайте се и коментирайте. Здравейте, приятели! Днес ще говорим за нещо наистина интересно. Трансценденталната медитация. Може би сте чували за нея, може би не. Но въпросът е, наистина ли е толкова лесна и ефективна, колкото твърдят? Как всичко е започнало? Представете си, далечната 1941 година, Индия. Има един невероятен духовен учител на име Свами Брахмананда Сарасвати, познат още като Гуру Дев. Този човек е бил нещо специално, работил с всеки ученик индивидуално, давал му точно това, от което се нуждае. Но ето какво е интересното. Гуру Дев осъзнал, че времената се променят. Хората вече не могат да следват строгите аскетични практики от миналото. Знаете какво искам да кажа? Никой днес няма да седи 12 часа в медитация някъде в планината, нали? И тук идва Махариши, неговият ученик, който взима това древно знание и го прави достъпно за всички нас. Тайната, която трябва да знаете. А сега внимавайте, това е важно. Приемникът на Гуру Дев, Свами Шантананд Сарасвати, разкрива една ключова истина. Никой не изобретява медитацията. Тя е безкрайно стара. Но всеки учител я адаптира за своето време. Точно както древната Веда е била разделена на части – Яджурведа, Атарваведа, Ригведа и Самаведа, така и медитацията е била преформулирана, за да остане жива и приложима. И ето къде става наистина интересно. Традиционно в Раджа йога имаше 8 стъпки – дисциплина, контрол, поза, дишане, цяла поредица от неща. Но Свами Шантананд казва: знаете ли какво? В нашата епоха човешките сили отслабват. Нека направо започнем от 7-та стъпка – медитацията Тхяна. Защото когато медитираш правилно, всички предишни стъпки естествено се проявяват сами. Гениално, нали? Какво я прави толкова лека? Добре, но защо хората казват, че трансценденталната медитация е толкова лесна? Ето причините. Първо, тя е техника без усилие. Не се концентрираш на сила, не се напрягаш. Просто мълчаливо повтаряш специална мантра, нежно, без да се бориш с мислите си. Второ, умът естествено иска да отиде там. Казват, че умът е привлечен към по-удовлетворяващи състояния, точно както водата естествено тече надолу. Не трябва да го принуждаваш. Трето, практикуваш я само 15 до 20 минути, 2 пъти дневно, седейки удобно с затворени очи. Толкова. Но има едно условие. Не можеш да я научиш от YouTube видео или книга. Трябва ти сертифициран учител по ТМ, който да те обучи индивидуално. Това е важно. А работи ли наистина? Тук идва научната част и тя е впечатляваща. Имаме множество изследвания, които показват значително намаляване на стреса и тревожността, подобрено сърдечно здраве, понижава кръвното налягане, намалява риска от инфаркт. Дори Американската сърдечна асоциация я препоръчва като лечение за хипертония. По-добра мозъчна функция, повече креативност, подобрени когнитивни способности, психично здраве, по-малко депресия, по-добър сън. И това не са просто твърдения. Говорим за изследвания, финансирани от националните здравни институти на САЩ. Единното поле тук става мистично. А сега идва наистина дълбоката част. Готови ли сте? В съвременната физика, особено в суперструнната теория, се говори за нещо, наречено единно поле. Това е фундаменталният слой на реалността, откъдето произлизат всички сили и частици. Полето на пълния потенциал. Философията на ТМ казва нещо завладяващо. Това единно поле е точно като чистото съзнание, без съдържание, без движение, без его, но пълно с потенциал. Така че, когато медитираш умът ти, постепенно се успокояват, мислите изчезват, потъваш отвъд активността, достигаш състояние на покой, но будност. Всъщност, слизаш към собствената си основа, полето,
от което мислите възникват. И когато се потопиш в този източник и се върнеш обратно, носиш със себе си повече кохерентност, повече творческа енергия, по-голяма адаптивност, по-фини способности за възприятие. Това е като да презареждаш батерията си на най-дълбоко ниво. Пример. Когато човек спи, той се възстановява. Зарежда се с енергия и когато се събуди, започва деня с нови сили. И нещо много важно. Установено е, че най-възстановяващият сън е дълбокия сън. Това е момента, в който няма никакви сънища. Нищо. Може би този момент е потапяне в единното поле, полето на пълния потенциал. Това е спонтанен процес и се извършва без участието на съзнанието. Човек се връща в ежедневието зареден с енергия, но будното съзнание няма никаква информация за този процес и не може да го контролира. След това, през деня постепенно се изтощава до вечерта, когато отново заспива, за да се зареди пак. При трансценденталната медитация процесът е сходен, но съзнателен. Това е нещо като тренировка на съзнанието да се потапя в единното поле напълно съзнателно и контролирано. Но контролирано не като прилагане на някакво усилие за контрол или насочване, а нещо като присъствие, като страничен наблюдател. Тук идва на помощ мантрата, играеща ролята на влакче, което превозва тялото заедно с всичките му сетива – осезание, слух, зрение, вкус и обоняние до полето на пълния потенциал. Потапянето в единното поле вече не е дълбок, неосъзнат сън, а е съзнателно и се осъзнава като безкрайно спокойствие или както обикновено се нарича безкрайно блаженство. Преди малко казах, че трансценденталната медитация е тренировка на съзнанието. Това не е крайна цел. Казва се, че с постоянство потапянето в единното поле става все по-бързо и лесно до момента, в който будното съзнание е непрекъснато и едновременно както в материалния свят, света на безкрайното разнообразие, така и в единното поле, света на абсолютното единство. Окончателният извод. Добре, време е за истината. Може категорично да се каже, че трансценденталната медитация е наистина проста и без усилие техника. Хората, които я практикуват, потвърждават това. Фактът, че не изисква концентрация или умствен контрол, я прави достъпна. Това е един спонтанен процес, присъщ на всяко съзнание. Що се отнася до ефективността, доказателствата са убедителни. Особено за стрес, сърдечно здраве и тревожност. Но ето честния отговор. Научната общност все още дискутира дали е определено по-ефективна от всички други форми на медитация. Някои големи обзори установяват, че общите й ефекти са сравними с други практики. Така че, да, тя е лесна. Да, тя работи. Но най-добрата ли е? Това може би зависи от теб и какво търсиш. Какво мислите вие? Сподели в коментарите. И не забравяйте, ако това видео ви хареса, натиснете лайк и се абонирайте за повече съдържание за саморазвитие и медитация. До скоро!